Здравейте! Тази вечер ще ви заредя с положително настроение и енергия с помощта на Ники Кънчев, Марта Вачкова, Деси Тенекеджиева, а и Симона Пейчева. Ирена Онтева пък ще ни зарадва цели 2 пъти. Също така ще разберете каква е и причината Силви Вартан да стане почетен гражданин на София. Но преди това ще ви пренесем на модния подиум. В изисканата обстановка на военния клуб в София, дизайнерът Ивета Трифонова осъществи мечтата на живота и представи колекцията Beauty Avenue. Гостите имаха удоволствието да се насладят на грацията на моделите Юлия Юревич и Олга Модева, както и на излъчването на водещия Драго Драганов. Тенденциите за топлия сезон бяха представени с модели, изработени от кожа, тафта, сатен, органза, коприна и дантела. Изненадата на вечерта бе появата на подиума на Ирена Онтева, която закри модното представяне с традиционна булчинска рокля. Изглежда красивата дама трайно се завърна на българския подиум, но за сега се появява само като топ гост на ревютата. В момента виждате кадри от пресконференцията на Силви Вартан. Очаровала света с красотата на своя талант, с естествената си елегантност и премота, прочутата френска певица се завръща, за да се срещне с почитателите на своето изкуство утре. Но не само ще запомним това пристигане на Силви в България. Тя стана почетен гражданин на София преди дни. Отличието е връчено на певицата заради нейната фондация, която е закупила реанимационни маси за новородени, апарати за белодробна вентилация и ехографи за редица болници в София. Вартан дари $35 000 за детска онкология в болницата Царица Йоана, както и детски играчки на стойност над 100 000 лева за столични детски градини и домове. А сега вижте кои звезди облякоха спортните облекла и заподскачаха енергично в името на здравословния начин на живот и доброто възпитание на децата. Спортно-развлекателен празник с щафетни игри под надслов "Движението е живот" за малки и големи бе организиран от най-големия на Балканите фитнес център с подкрепата на Столична община. Участвайки в 2 отбора със свежи плодови имена Портокал и Лимон, Ирена Онтева, Симона Пейчева, Юлия от дует Мания и техните мълчугани премериха сили срещу противниковия отбор, който не отстъпваше с хъс за победа от страна на Ники Кънчев, Марта Вачкова, съпругата на Калин Сърменов Боряна и рожденичката Деси Тенекеджиева. Камерата ни запечата паметните моменти колко добра е Юлия в скачането с хванати уши. Ники Кънчев демонстрира завидна концентрация при балансирането на един крак, а Деси в танцуването на туист. Марта Вачкова се оказа по-пластична от очакваното. Това състезание показа неподозирани страни на звездите и донесе страшно много радост на децата. Поспортувахме малко, а сега е време да се отпуснем и да си починем. Пожелавам ви приятна вечер и не забравяйте, че ще се видим отново утре, веднага след късната емисия новини по TV7. Довиждане!